Здравейте, прекрасни момичета, и честит ни празник! Честит празник на всички момичета, дори няма да ни нарека жени, макар че женствеността е много важна част от всяка една от нас. Повдигнете жената и тя ще спаси света. Това не са мои думи, това са думи на учителя Петър Дънов, но толкова много ми хармонират и толкова много вибрират в мен, че исках да ви напомня с тях, исках да ти напомня с тях, мило, прекрасно момиче, силата на жената. Силата на жената, нейната мекота и в същото време нейната дълбока вътрешна сила. Ето това е онова, което, чието повдигане всъщност наистина ще спаси света. Защото жената е цъфтежа, жената е тази, която изпълва със съдържание. Жената е тази, която създава навсякъде около себе си красота, цветове. Жената е тази, която дава смисъл и разширение на всичко, което е. Нека да го помним не само на празник като този. Чудесно е, че го имаме този празник, за да наистина да празнуваме женствеността, силата на момичешката ни енергия, силата на майката, на древната жена, която дреме в нас, защото в тази сила се крие бъдещето, защото жената е тази, която създава новия живот и в буквален, и в преносен смисъл. Така че, мили, прекрасни момичета, винаги запазете момичешкото в себе си, през женствеността, момичешкото в себе си, защото това е една сила, с която ние имаме възможност да променяме светове, да променяме световете на много хора, да променяме своите собствени светове. Мили, прекрасни момичета, много ви обичам, много съм щастлива, че така вървим рамо до рамо, че правим толкова прекрасни неща заедно, че учим толкова много неща заедно, че заедно се повдигаме една друга, че заедно си помагаме, така че да си даваме сила и кураж тогава, когато някой от нас е леко паднал, леко оклюмала, така че отново да повдигнем глави и да почувстваме привилегията да бъдем момичета. Защото да бъдеш момиче, това не са някакви външни полови белези. Да бъдеш момиче, това е едно вътрешно осъзнаване, едно вътрешно усещане и то се случва постепенно. То се случва точно с изграждането на тази външна мекота и в същото време на тази вътрешна сила. Благодаря ви за прекрасните пожелания, Валя, Татяна, мамице, Веси, честит празник, Красимира, на всички вас, момичета прекрасни, нека да ви е слънчев деня, нека да е усмихнато, споделяйте така радостта, настроението, обичта, споделяйте и чувствайте, че наистина е много специален този ден, в който Мими, Стоянка, Ваня, благодаря ви за топлите думи и честит празник на всички прекрасни момичета. Казвала съм и преди, че това беше един много специален момент, но когато бях малко момиче, аз много исках да бъда момче. Много ми харесваше това, че момчетата бяха малко по-свободни, така имаха малко повече възможност да правят неща, които момичетата нямаха възможност. Всичките тези пакости. И винаги като бях малка, съм имала усещането, че има нещо объркано, че като че ли да бъдеш момче е малко по-свободно, малко по-дава възможност за много повече неща. Когато обаче започнах да пораствам, всъщност все повече започнах да осъзнавам тази огромна привилегия и тази огромна сила, която имаме. Така че, нека всичко това, за което си говорим в днешния ден, нека да не е валидно само за днешния празник. Нека да усещаме празнуващата ни душа за това, че сме момичета, за това, че култивираме тази финна, елегантна, мека, деликатна, нежна, обичаща, любяща,
радостна, разширяваща, светеща, медена и дъгична женска енергия, защото тя е неповторима и защото тя има своето изконно и много съкровено място в промяната на всичко това, което се случва около нас. Колкото повече култивираме тази женска енергия в себе си, толкова повече вътрешни сили ще имаме, за да променяме и своя свят на първо място, и света около нас, и света на хората около нас. Нека да е много щастлив, много слънчев, много усмихнат и пълен с радост този прекрасен ден. Прекрасно момиче, пожелавам ти да изживееш един наистина вдъхновяващ и много вълшебно магичен ден. Вълшебен и меден и прекрасен да е денят ти. Честит празник, прекрасно момиче и до скоро!